Здрасти, аз съм Самуил, на 8 съм от Перник. Аз съм Симеон Борисов и работя от 2 години в Солит. И съм от Перник. Тате работи проекти, свързани с врати, като той, например, казва тази врата ще е там, тази врата ще е там. Това. Занимавам се с проекти, свързани с вътрешни, екстериорни и интериорни врати, цялостната им реализация в интегриране в жилищата. Това свързва от офериране до тяхната реализация на монтаж и така нататък. Да си играя. Тренирам тейквондо, което е боен спорт, и съм жълт клан. Имам 5 златни медала, 3 бронзови и 2 сребъри за около една учебна година. Това е. В офиса на Солит харесвам всичко. Работната среда е супер, колегите са супер, с много енергия. Солит Доръс център те очакват да смъдне твоите мечти.